Посваме специално от мама и от тате, като поздравяват тяхната дъщеричка Стойка с пожелание да е много здрава като швейцарската банка, да е умна, щастлива и никой да не я достига. Посваме специално от мама и от тате, като поздравяват тяхната дъщеричка Стойка с кучека на Санчо от 2022. Hayda Sancho!